Домой не поедем? Сейчас мы куда едем? Домой, да? Мам, вот, посмотри. Сейчас мы куда едем? Домой, да? Да? Пошла? Мам, пошла? Посмотри. Смотри, здесь реально. Мама, вон. Смотри, это коллекция. Суд, трансполистите, атеруские розыки, которые могут доведать до увеличения. Жанна, към финала, как сме като профилактика, когато говорим за сърце, професор? Говоря за нас, българите. На световно ниво се прави много и не се получава нищо. В България се говори много, малко прави и почти нищо не се получава. Профилактиката е в две направления. Едната е медикаментозната профилактика. Тоест, човек е болен от нещо, той взима лекарства и не стига до втората болест. Същата болест.